И сега за още нещо смислено. Купи и дари. Каузата обединила малки да помогнат на големи. Младежи от София, които вярват, че все още доброто съществува, събрали хранителни продукти от първа необходимост с помощта на дарители от цялата страна и тръгнали на път в област Трънско, Врачанско и селцата около Брезник. Разказва стажант-репортерът ни Габриела Георгиева. Габи, здравей! Намираме се в Западна България, където за поредна година ученици от СМГ организират благотворителна кампания «Купи и дари», в която раздават хранителни продукти на възрастни хора. Всички, които се включиха в кампанията, ще направят трапезата по-богата, а срещата с младежите ще сгрее и сърцата им. Вижте още! Добре дошли! Сами, но не и самотни, поне по Коледа. 1400 турби с провизии намериха своите нови собственици в над 30 села. Мили девчета! Росе, пирайте да хвеста! Здравейте! Мили си си! Благодарим, че не сещате да ти тиме старти! Няма защо! За сега вървим наистина успешно, помагаме на хората, те много ни се радват и се надяваме да помагаме и на още повече хора. В едно от селата има едва петима жители. Сам. Живеете сам. Благодарение на учениците от СМГ, възрастните хора поне днес усещат, че някой мисли за тях и ги е грижа. Много трудно се живее. Ама няма начин. Децата на работа не може да седат при мен. Маненчето вчера ми се обаче. Бабо, пиеш ли си лекарствата да не забравяш? Викам, не ги забравям лекарствата спец, ама забравям да ядем. Традицията продължава за пета поредна година. В нея се включват не само учениците, но и техните родители, които насърчават децата да правят добро. Много хубава инициатива. Децата са много ентусиазирани. Ние, родителите покрай тях, също сме много така позитивно настроени и много се радваме, че се сблъскват с доста логистични проблеми. Въпреки това, успява да ги разрешат. Много сме горди с децата. Тази година раздаването премина в два дни от по 4 групи, всяка от които с по един бус и една кола. Младежите се надяват каузата да става все по-мащабна всяка следваща година. Много се радвам, да но е весела годината, да е всичко наред, да има здраве, късмет и кой какво си пожелае да му се сбъдва. За Събуди се, Габриела Георгиева.